Приятели, здравейте! Казвам се Кирил и съм част от екипа на WebSelo. Занимавам се с Google Ads, тракинги, Conversion Rate Optimization и IT Project Management. Като в това видео, което правя на Prima Vista, искам да ви разкажа какво представляват Dynamic Search Ads кампаниите или абревиатурата DSA кампании, за какво се ползват и имат ли те почва у нас. Като първо искам да се върнем малко назад, малко предистория, как точно възниква Dynamic Search Ads кампаниите и защо Google решава да ги създадат. Сега, около 15% от търсенията, които всеки ден се случват в търсачката Google, са напълно нови и Google абсолютно никога не ги е виждал. Тъй като Google продава търсения, това е все пак основният бизнес на Google, да продава реклама през търсачката, това е много голям проблем за тях, защото означава, че огромна част от техния инвентар, те 15%, те трудно монетизират или трудно монетизираха в миналото. Защото когато някой не прави една рекламна кампания и иска да рекламира, например, почивки в Турция, ето да кажем, ние като екип правим някаква такава кампания, правим проучване на ключови думи, сещаме се за някакъв и структурираме кампанията, слагаме негативни ключови думи, траквания, всичко, сайт и така нататък. Пускаме кампанията в един момент, но колкото и добре да сме премислили тая търсене, все ще се появи някакво търсене, за което ние не сме се сетили. Просто така стоят нещата. Или ще се появи някакво напълно ново търсене, което никога не е преди това присъствало в Google, обаче е релевантно и свързано с нашата дейност. И ако това търсене попадне на нашата реклама, би било просто удар в десетката. И Google си каза така: добре, дайте да направим ние един автоматичен алгоритъм, една автоматична система, която да може така станат нещата, че когато лицето Иван Иванов, примерно, пусне динамична кампания, която да води търсения въз основа индекса на неговия сайт, те да бъдат изключително качествени и релевантни, за да може този човек да има стимул, да харчи повече за реклама, да си привлича повече клиенти, ние да изкарваме пари и всеки да е щастлив, най-вече ние, под ние се разбира Google. И хората създават този тип кампания, която между другото работи много добре. И ако се прави както трябва, разбира се. Като тя работи на принципа на индекса, т.е. имате някакъв сайт, който така работи в определена сфера. Google го е намерил този сайт и го е индексирал. Да ти индексира Google сайта означава, че Google е обходил целия сайт през своите ботове, роботи, там машини, алгоритми и всичко останало. Google е разбрал за какво става въпрос, за какво се отнася сайта и той го е поместил в кавички в своята огромна дигитална библиотека. Представи си една огромна дигитална библиотека, в която се съхраняват всички сайтове на света и всеки сайт попада в определен брой категории. Ако дадения сайт попада в 50 различни категории, съдържателни, той ще присъства на 50 места. И тогава, когато даден потребител потърси нещо, което е свързано с този сайт, да кажем, че темата е почивки, примерно в Турция, Google ще покаже сайтове, които се отнасят за това нещо. Ако потребителя потърси нещо друго, например дентални услуги, Google ще покаже сайтовете, които се отнасят за тая дейност. Сега, DSA кампаниите са много полезни в случаите, в които ние сме таргетирали определени ключови думи, обаче не сме се сетили, че потребителите, че така един голям сегмент от потребителите на съответното нещо, казват същото нещо, но с други думи. Както не може един да каже яде ми се, друг да каже гладен съм, трет да каже хапва ми се, четвърти, не, по друг начин да го фразира. И това, DSA кампаниите позволяват да се привлича трафик въз основа, забележете, не толкова на конкретната ключова дума, а въз основа на смисъла и релевантността, което е нещо много важно. И другото нещо е, че DSA кампаниите позволяват да се хваща трафик в цялата маркетингова фуния. Тоест,
да се хващат трафик в началото на фунията, т.е. когато потребителите още проучват и се чудат за съответното нещо. След това в средата на фунията, тогава, когато хората вече са се спрели на конкретно нещо, обаче още се колебаят. И в края на фунията, когато хората вече са решили какво конкретно нещо да вземат, да купят, да се възползват, да изпрат запитване и просто се чудят от коя фирма да го купят. Сега, много е важно една фирма да работи в цялата фуния. Да се позиционира и пред хора, които в съответната фирма да ги образова, че има някакъв проблем, че съществува някакъв проблем, да се позиционира и в средата на фунията, в която хората взимат решение от какво конкретно нещо да се възползват, и вече в края на фунията, в долната част, тогава, когато потребителите са се спрели на конкретно нещо, тук вече е много важно доверието. Потребителя да се спре конкретно на вас, да изпрати запитване, да ви звъне, да го консултирате, да го спечелите като клиент, да се свърши работа и оттам след не всеки да е, всеки да е щастлив. Та, много са предимствата на DSA кампаниите, аз не мога да ги обходя в едно видео, дори това да е 3 часово, но в резюме. С тях можете да хващате релевантен трафик, който е смислово свързан с това, което вие предлагате, да хващате трафик в така цялата дължина на фунията, във всички части на фунията всъщност, но и нещо много важно, ако сайтът ви не е много добре направен, не е много добре SEO планиран, тогава да хващате и доста нерелевантен трафик, което означава, че ще изхарчите бюджет за трафик, който няма да е много подходящ. Но това не е свързано с толкова с механизма, по който работят DSA кампании, защото те си работят добре, а с начина, по който е планиран, проектиран и направен от към съдържание сайта. Така че, ако вашите DSA кампании водят лош трафик, трябва да се замислите първо дали правилно сте настроили самите DSA кампании, второ, дали през съдържанието в сайта не давате грешните сигнали на алгоритъма. И трето нещо много важно, ако имате тракинг на сайта и направени конверсии, DSA кампаниите се обучават и въз основа на сигналите от конверсиите, и въз основа на съдържанието, което се прави, и когато има много данни в акаунта, те работят изключително добре. Така че DSA кампаниите са нещо, което определено трябва да се пробва. При нас те работят изключително добре и ги ползваме в всъщност в почти всички акаунти, в които правим някакви неща с някакви редки изключения. Това е, което исках да ви споделя. Надявам се, че е било полезно.